Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Любо Кубаков ни връща назад в годините и пита защо Ламборгини не успя да направи добри двигатели, да постигне добри резултати във Формула 1, както техния конкурент Ферари. И защо не продължи да участва във Формула 1 след 91-а година. Ами, просто разликата е много голяма в, как да кажа, в вниманието, което двете компании исторически отделят за автомобилния спорт. Значи още при възникването си Ламборгини изобщо не е насочило вниманието си като компания към спорта по начина, по който това е, се случва с Ферари, също при отделянето или при създаването на Ферари след войната. Просто нещата са много различни от гледна точка на общия подход, ако щете, на търговската политика на двете компании, на ориентацията, която те имат. Ламборгини никога не са търсили популярност световна по начина, по който това се случва в Ферари, чрез спорта. И когато те участваха с така епизодични проекти, би ги нарекал, с двигател страхотен, който бяха направили наистина в края на 80-те години, и изобщо търсеха вече някаква изява в Формула 1, нещата изобщо нямаха тази база, това натрупано, как да кажа, дългогодишно участие, връзки, ако щете, с отборите, с развитието на спорта, което имаше Ферари. И затова, окей, те имаха примерно много, в един момент, много тесни взаимоотношения с Макларан, но Макларан се отказаха от техния проект, отказаха се от техния двигател, защото не видяха достатъчно силни аргументи за това, че ще успеят с него. С Пежо после се свързаха, нещата там също не се получиха, така че Ламборгини винаги са били малко по-станична компания, специално за Формула 1, за състезанията за издръжливост и изобщо за целия спорт като такъв. Сега, дали технологично в определени периоди дори не са превъзхождали Ферари, е друг въпрос. Въпросът е, че участието им в спорта никога не е било по такъв начин позиционирано, както това при Ферари. Самата собственост тогава, мисля, че с Крайслер имаха връзка в този период, беше много важно какъв е имиджа, какъв е погледа на голямата компания към евентуално участие в спорта. Така че при тях нещата винаги са изглеждали по-различно, отколкото при Ферари. И затова, и може би дори в такива следващи етапи, те участваха в крайна сметка в формулата. Мисля, че моторът им беше доста добър, както и този на Алфа Ромео преди. Но, примерно, този на Алфа Ромео беше супер тежък. Това беше огромен хендикъп за Брабан тогава, когато те се ангажираха с тях. Така че това е като най-обща представа и обяснение до някъде, защо всъщност не се случиха и тогава нещата в началото на 90-те с едно по-сериозно тяхно участие. Вече в следващите етапи, сега, нали, в последните десетилетия, като част от групата Volkswagen под шапката на Audi, там нещата са съвсем различни. Audi бяха бранда, който обираше овациите в Люман и така нататък. Изобщо концентрацията беше насочена именно в тази посока. Какво от тук насетне ще се случи, трудно да се прогнозира, но според мен едва ли отново те ще бъдат на сцената, при положение, че Audi и вероятно Porsche ще бъдат брандовете, които ще се представят във Формула 1 след 2026 година в гиганта. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.